Здравейте отново, любознателни приятели! Днес ще засегнем една тема, на която много хора са чувствителни. Насекомите или така наречените боболечки. Ентомолозите в превод са боболечколози и се занимават с изследването на безкрайното разнообразие от насекоми, като обикновено се специализират само в един разред или семейство. За да добиете представа колко много работа има за ентомолозите, ще ви кажа, че описаните до момента видове насекоми са около 1 милион, а всички знаем, че всъщност са много повече. Нашите любими насекоми са често пренебрегвани и свързвани с вредите, които причиняват в селското стопанство, с досадно жужене или с болезнени ожилвания. Но ние искаме да променим това, защото без насекомите сме загубени. Насекомите влизат в менюто на представители от повечето класове гръбначни животни. Хиляди птици, бозайници, земноводни, влечуги и риби по света разчитат на тях за своето изхранване и това на потомството си. Но тяхната роля не е само напитателна плячка. По краката и коремчетата на летящите насекоми полепват прашинки полен от растенията, които те пренасят до плодника на други от същия вид и по този начин помагат за оплождането на много ценни видове семенни растения. Най-известните опрашители са пчелите, но освен тях, такава роля изпълняват и пеперудите, бръмбарите, някои видове мухи, оси и мравки. Ще се пренесем на гости до остров Борнео, за да ви покажем един интересен пример, който демонстрира голямата любов между растение и опрашител. Това е рафлезия – паразитно растение, което представлява огромен цвят, миришещ на разложено месо. Рафлезията има нужда от помощта на мухите, за да осъществи кръстосано оплождане с друго растение от своя вид. Затова ги привлича с този апетитен аромат на мърша. Те влизат в цвета, по краката им полепват полени, а след това всичко е в ръцете на съдбата. Рафлезията цъфти само за 5 дни в годината. През това време трябва да се улучи с друга цъфнала рафлезия на достатъчно близко разстояние, където някоя бръмчаща гостенка да достави така необходимия прашец. Не на последно място, насекомите обогатяват почвите с минерали. Те са най-многобройните многоклетъчни организми на Земята и са изключително продуктивни в кръговрата на веществата. Благодарение на тяхната висока численост и сравнително кратък живот, се образуват естествени плодородни почви, богати на хумус. Задача в днешния урок ще бъде да се научим да различаваме насекомите от техните роднини – многоножките, хелицеровите и еволюционно по-старите от тях червеи. Това насекомо ли е според вас? Има начленено тяло, хитинова обвивка, антени, начленени крайници. Би могло да бъде насекомо, нали? Но не поради няколко причини. При насекомите тялото е ясно разделено на три отдела. Глава, гърди и коремче. Това животно има обособена глава, но освен главата няма други отдели на тялото. Друг отличителен белег на насекомите е това, че те имат и общо 6 крака. Затова принадлежат към надклас хексапода 6 краки. А животното, което гледаме, има доста повече крака. Можете ли да ги преброите? Липсата на крила също е подсказка, но не е абсолютен белег, че това животно не е насекомо. Насекомите са първите членистоноги, завладели въздушната среда, но сред тях има и някои изключения. Нека накрая разкрием самоличността на нашия обект. Това е сколопендра, или на латински сколопендра цингулата.
Тя е многоножка, която е доста често срещана и въобще не ви препоръчвам да я пипате, защото хап е много болезнен. Сега насочваме вниманието си към едни истински масови убийци, които са отговорни за смъртта на милиони хора в историята на човечеството. Това са кърлежът и бълхата. Кое от тях е насекомо според вас? Бълхата, която пренася причинителят на чумата, бактерията Yersinia pestis, е кръвосмучещо насекомо, вторично загубило крилата си, а кърлежите са роднини на паяците. Отново лесно можем да се ориентираме, преброявайки краката на кърлежа. Те са 8. Също така, тялото на бълхата е съставено от трите отдела – глава, гърди и коремче. Без значение към кой клас принадлежат, и двата кръвосмучещи паразита пренасят опасни заболявания. Много е важно веднага да реагираме, ако ги видим по тялото си. Насекомите имат интересен живот, изпълнен с промени. Много от тях преминават през пълна метаморфоза, което означава, че през живота си имат 4 напълно различни стадия на развитие. Такива насекоми са мухите и пеперудите. Случвало ли ви се да намерите червейче в ябълка или в череша? Червейчетата в черешите са всъщност ларви на черешовата муха Rhagoletis cerasi. Те използват хранителния плод, за да натрупат достатъчно запаси и да преминат към следващия етап от живота си – кокавидирането. А червейчетата в ябълките и крушите често са ларви на нощната пеперуда Cydia pomonella. Природата е пълна с подобни примери. Характерно за ларвния стадий на насекомите с пълна метаморфоза е, че докато са ларви, те приоритетно се хранят, за да натрупат необходимата маса за преминаване към следващата фаза от живота си. Затова и много от тях са вредители в селското стопанство. Всеки един ентомолог притежава умения по улавяне и препариране на насекоми. В една научна колекция всяко насекомо трябва да бъде подредено според биологичната класификация в правилната секция и правилната кутия за по-лесна работа. В кутиите отделните индивиди имат етикети с видовото име, датата, мястото на хващане и името на човека, който ги е събрал. Тези данни са важни за учените, които използват колекциите, за да изследват спецификите на дадена група насекоми. Музеите като нашия съхраняват голям брой такива експонати в местата, които не са видими за посетителите. Ето и някои съвети за бъдещи ентомолози от красивия уредник на зала Тропик. Здравейте, аз се казвам Цветелина Петрова и съм уредник на зала Тропик в Регионален природонаучен музей Пловдив. Днес ще ви покажем как се препарират пеперуди. Като за нашият урок съм подготвила вид, който имаме в зала Тропик. Пеперуда сова се нарича, Калигоменнон, която ще ви покажа как да си препарирате сами. Разбира се, това е тропически вид. Предполагам, че вие ще можете да направите това упражнение с наш местен вид, който сте намерили мъртъв. Задължително препоръчвам да не се убиват пеперуди за препарирането. Дори и за научни цели избягвайте го, ако можете. Нека да започваме. Най-важната част от препарирането на пеперуди е да разложните правилно образецът в съд, който да ползвате само за тази цел. Той може да бъде пластмасов контейнер, кутия, като вътре може да поставите памук или кърпа и използвайки топла вода за навлажняване на памука. Но не директно върху мократа повърхност, а върху предмет, някаква поставка, с цел пеперудата да не се намокри. В кутията ви за развлажняване може да поставите не само един, а и няколко екземпляра, колкото позволява кутията ви. Образецът е готов за препариране, когато е поел достатъчно влага в тялото и крилата си. В
Следете процеса, защото при твърде дълго развлажняване образците ви ще започнат да хващат плесен. При дребните видове развлажняването отнема около 12 часа, а при по-едрите около 24. Друга важна част от препарирането на пеперуди е подготовката на материалите, които са ви нужни за тази цел. Разбира се, първо ви трябва пеперуда, пинсети, оризова хартия, ентомологични игли или кърфици, разпавалка, която може да бъде от стиропор или от специална разпавалка от пяна, като ето тази. Също така ще ви трябва и памук. Много е важен начинът, по който захващате крилцата. При двете двойки крила методът е различен. Предните може да захващате за предният ръб, който се нарича костална жилка. Това е най-здравата част на предното крилце. При задните крила се стремете да захващате максимално голяма повърхност от тях. След като пеперудата се отпусне напълно, хванете я за гръдния кош и опитайте да раздвижите крилата напред и назад. Ако се движат лесно, това означава, че пеперудата е готова за препариране. Забивате основната ентомологична игла през гръбната част на гърдите на пеперудата, като 2/3 от нея трябва да преминат през гърдите й. Това се прави с цел да остане място от иглата под пеперудата, на което да сложите малко лище с името на вида, мястото на улавяне или намиране, датата и региона. Придържайки пеперудата, поставете тялото в жлеба на растилащата дъска и забийте иглата, за да задържите пеперудата на правилното място. След това поставете две лентички оризова хартия, които предварително сте си подготвили, върху лявата и дясната двойки крила, близо до тялото, като придържате крилата надолу. Ентомологичните игли се забиват близо до крилата, покрай тях, но не и през тях. Използвайки пинсети, нагласете по-отделно всяко предно и задно крило. Целта е задният ръб на предните крила, който още се нарича анален ръб, да застане перпендикулярно на тялото и да се образува формата V между предното и задното крило. Антените също трябва да образуват тази V-образна форма, една спрямо друга. Така поставената пеперуда поставете да изсъхне за 24 до 48 часа. Изведете внимателно всички игли, освен тази минаваща през гърдите. С нея може да преместите пеперудата от растилащата дъска и да я поставите на избраното от вас място.